В емисията ще видите. Кризисният щаб предлага удължаване на мерките срещу коронавируса до 12 април. Екип от кризисни психолози ще съветва бургазлии по телефона при нужда. КЕВР намалява цената на газа, парното и тока. Добър вечер на 26 март. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Мерките срещу разпространяването на коронавируса ще бъдат удължени до 12 април. Това гласи заповедта на министъра на здравеопазването по препоръка на Националният оперативен кризисен щаб. Допуска се в големите търговски центрове тип МОЛ да работят доставчиците на платежни услуги при строго спазване на санитарно-хигиенните изисквания, в това число дезинфекция, проветряване и инструктаж за спазване на лична хигиена на персонала, осигуряване на лични предпазни средства и недопускане до работа на служители с прояви на остри заразни заболявания. От щаба предлагат още и поставяне под карантина от 14 дни на всички хора, пристигнали от чужбина. В рамките на извънредно положение, парламентът няма да работи. Заседания ще има само при нужда да се гласуват извънредни мерки. Парламентарният контрол ще става в писмена форма, а комисиите ще работят по преценка на председателите. Достъпът на външни лица ще бъде ограничен. Няма нов регистриран случай на заразен с коронавирус в Бургас. Стана ясно след днешното заседание на кризисния общински щаб. Лекарите определят състоянието на настанените 4 пациенти в инфекциозното отделение на УМБАЛ Бургас като стабилно. На този етап заразените в областта остават 7 души, като всички са в добро състояние. Предстои част от хоспитализираните да бъдат изписани при потвърждение на втори отрицателен резултат. Висока обаче е бройката на бургазлиите, които са под карантина. Вчера тя рязко скочи, като по последни официални данни в областта изолирани са 1659 души. Стана ясно, че от следващия понеделник хирургично отделение към болница Бургас Мед започва отново да работи. Това става на 17-я ден след наложената там карантина. Последният контакт на заразения лекар с персонала на болницата е бил на 13 март. Извършена е двойна дезинфекция, а пробите на всички карантинирани там са отрицателни. Община Бургас ще се обърне и към собствениците на хотели в Бургас и по Южното Черноморие с молба да предоставят постелно бельо, което ще се предоставя на болниците с настанени пациенти с коронавирус. В момента чершафите и кълъвките за възглавници в инфекциозно отделение се изхвърлят и не се пращат на химическо чистене. Община Бургас има готовност да осигури и доставка на хранителни продукти за лекарите, които работят с пациенти с коронавирус и да изпълнява заявките им. Затяга се също и контролът на тромските махали. Вчера служители на МВР са проверили 200 адреса на хора под задължителна карантина. Установени са две нарушения, които са предадени на прокуратурата. Дистанционното обучение ще продължи поне до 13 април. Това заяви министърът на образованието Красимир Вълчев. Преди дни образователният министър изпрати писмо до директорите на училища в страната, с което ги подготви за този вариант. Сега се очаква удължаването на мерките до 13 април да е факт, след като и Националният щаб за коронавируса поиска това. Няма да има нулева година, обаче категоричен бе Красимир Вълчев. По думите му, електронното обучение е стартирало добре и 90% от децата вече са обхванати. До 13 април не е проблем да се навакса и с материала за матурите, убеден е образователният министър, но вече се допуска и вариант за отлагането им. Най-сложна е ситуацията с 12-ти клас, но се предполага, че и висшите училища също ще отложат приема, ако това се наложи. За сега не се пишат оценки по време на дистанционното обучение. Учителите само си отбелязват активността, а 2 седмици ще са достатъчни за оформяне на оценките. 60% от учебната година бе минала още преди началото на грипната ваканция, обясни образователният министър. Красимир Вълчев коментира още, че за абитуриентските балове образователното министерство не утвърждава график, но допуска вариант за отлагането им, след като всички графици се изместват. Насрочена е онлайн среща с независимия културен сектор. Тя ще се проведе утре, съобщи министърът на културата Боил Банов,
След разговор днес представители на сектора, които предложиха две спешни мерки за оцеляването на свободните артисти. Фактически помощта може да стане чрез европейски средства, но механизъм, по който да се случи това, няма категоричен, беше министърът. Независимият културен сектор е изчислил, че до края на извънредното положение ще загуби 7 милиона лева от спрени представления до юни 2020. Ако забраните обаче останат до края на годината, сумата ще е над 16 милиона лева. Оплашени сме, защото нашата работа, тя не е много доходоносна. Ние нямаме пари напред за няколко месеца. Просто всички артисти на свободна практика и такива като мене, които работят за себе си, не знам как изглежда отстрани, но всъщност ние сме малко ден за ден на положението и когато нашата работа спира, а да не говорим пък за културните събития, които сме предвидили, планирали и някои от нас са направили огромни разходи за тях, които сега се отлагат. Това също е, не мога да си представя моите колеги, които имат такива ситуации. Аз, слава Богу, не бях направила някакви големи разходи, например за вода или за дните на Африка още, но има колеги, които организират големи събития, направили са огромни разходи, изведнъж събитията спират. Да, тези пари са дадени от някакви организации, на които трябва да се отчете после реализацията на проекта. Просто това са някакви супер мащабни проблеми, които нямам идея как се решават. От бранша предлагат създаването на социален и структурен фондове, които да подпомогнат работещите в независимия културен сектор и да го подпомагат в извънредни ситуации като тази. Настояват и да не се преразпределят средства от бюджета на Министерство на културата, а да се кандидатства за европейско финансиране. Община Бургас ще предложи и психологическа подкрепа на всички свои жители, които имат такава необходимост. На разположение на нуждаещите се хора ще бъде екип от 10 психолози-експерти, които са завършили обучение по кризисна психология. Всички хора, които по една или друга причина се нуждаят от психологическа подкрепа в тази извънредна ситуация, могат да позвонят на горещия телефон, който Община Бургас вече обяви – 0889 60 10 20. На него отговаря дежурно медицинско лице по въпроси, пряко свързани с мерките срещу разпространение на коронавирус и здравословното състояние на гражданите, както и относно алгоритмите за реакция при различни ситуации и със съмнение за заразяване. Обажданията с цел психологическа консултация и подкрепа ще бъдат пренасочвани към дежурните психолози. В условията на извънредно положение в страната, породено от пандемията COVID-19, Националният учебен център на БЧК изпълнява проект в помощ на лица с слухови нарушения и техните семейства. Близо 120 000 българи имат увреден слух, а 30 000 общуват чрез жестов език. Хората с слухови увреждания са лишени от възможността да задават въпроси към отговорните институции, да общуват с лекари, медицински специалисти, социални, обществени служби, както и с органите на МВР. За да отговори на тази необходимост в условията на карантина и задължителна изолация, екипът на проекта, който включва двама социално-административни консултанти, жестов преводач и юрист, общува с хората с увреден слух почти денонощно. Комуникацията се извършва чрез онлайн платформи по имейл, видеоразговори, съобщения и всички възможни достъпни електронни форми. Приемат се конкретни въпроси, които достигат до отговорните лица. По този начин се осъществява и комуникация с личните лекари в случай на установена притеснителна симптоматика с здравните и социалните служби относно пенсии, помощи, ТЕЛК и други. Освен включените в проекта бенефициенти, ежедневно се оказва съдействие по над 100 запитвания и молби за подкрепа. Комисията за водно-енергийно регулиране ще проведе обществено обсъждане за промяна в цените на парното и електрическата енергия. А искането е във връзка с изменението на цените на природния газ от 1 април тази година. Предложеното намаление на парното и топлата вода е между 7 и 25 на 100. Това е записано в доклад на регулатора, публикуван на електронната му страница. На 3 март държавната компания Булгаргаз се договори с руската Газпром Експорт да намали цените на природния газ с задна дата от август 2014 година с 40%. Законът за енергетиката все още не е променен и това не позволява на КЕВР да определи цени с задна дата, така че и потребителите да се възползват от намалението, като им бъдат връщани пари.
Според разчетите на регулатора, най-много ще поевтине топлата вода и парното в София с над 25%, а най-малко във Варна с под 8%. Най-скъпо остава отоплението във Велико Търново и Пловдив, въпреки предвидените намаления на цените на топлинната енергия, съответно 16,6% и почти 15%. Преди това обаче комисията ще разгледа предложението на Булгаргаз за намаляване цената на газа с 40%. Парламентът разглежда на второ четене промените в Закона за отбраната и въоръжените сили, с които възрастта за приемане в армията става 40 години. Промените предвиждат увеличение на пределната възраст за военните. Целта е да бъде решен сериозният проблем с липсата на кадри във въоръжените сили. Промяната важи и за всички категории военнослужещи. С 3 години се увеличава службата за военнослужещите, които не са упражнили правото си на пенсия, и с 5 години за хабилитираните. Военните с висши офицерски звания, които са на длъжност повече от 4 години и отказват да бъдат преназначени на друга, да продължават да вземат настоящата си длъжност за срок от 1 година. Окончателното гласуване на текстовете ще бъде в петък. Цвета Делчева е тази годишният носител на голямата награда в националният литературен конкурс Христо Фотев. Тя е отличена за книгата «Отворени възможности». Поради сложната епидемиологична обстановка, церемонията бе проведена заради мерките за безопасност в извънредната ситуация без гости. Събитието бе излъчено онлайн във Facebook страницата на Община Бургас. По този начин стотици ценители на изящното слово не само разбраха в реално време имената на отличените автори, но и чуха техни стихове в изпълнение на актьорите Невена Цанева и Никола Парашкевов. Започваме с горещи букви. Румен Леонидов. Вървя в нощно поле, а точно над главата ми плуват бели букви, изписани във въздуха. Блещукът, плъмтящ нанис от горящи срички. Крача в тъмното, а азбуката от пламъчетата се носи над мен. От първото до последното не спират да възвисяват. Към мен върви жена. Тя идва с внезапния си порив, подобно гръм сред мъртва тишина. И няма тази страст да се повтори. Защото ако всичко продължи, гнездото ни ще се превърне в клетка. Журито тази година беше изключително затруднено. Трябваше да бъдат изчетени над 130 книги, за да се направи точна и обективна преценка. В поезията, за съжаление, няма обективни критерии. Всеки субективно възприема поезията и субективно е оценен. И именно за това, точно този конкурс, ние не поставяхме някакви критерии, за които да се доближават, нали, примерно да бъдат близки до поезията на Фотев или пък да пишат за морето или нещо, което, нали, наистина е много фотевско. Има едно нещо обаче, с което всички се съобразихме. Това е непреходността и неповторимостта на тези автори. Тоест, ние се стремяхме наистина да отсеем, макар и много трудно, тези книги, които се отличават точно с тези качества. Заради много високото ниво на участниците, по преценка на журито, са присъдени 3 вместо 2 съпътстващи награди – на Роза Боянова, Румен Денев и Румен Леонидов. Въпреки особените обстоятелства е спазена традицията да обявим победителя в националния конкурс на върхрождения ден на Христо Фотев. Много автори, много добри книги, една голяма част от добрите книги не успяха да влязат в 10-те номинирани, но те също са много стойностни за нас като организатори. Това е много важно, защото подчертава значимостта на конкурса. Искам да поздравя всички участници от името на кмета Димитър Николов, от мое име, и да ги поканя да участват и в следващите издания, защото следващи издания ще има. Тържествената церемония не се отменя, а се отлага. И тя ще се проведе, когато пандемията отмине. Организатор на националния конкурс Христо Фотев е Община Бургас в партньорство с Министерството на културата, Съюза на българските писатели, Сдружението на българските писатели и Сдружение Бургаска писателска общност. Журито тази година бе в състав доктор Лорис Мануелян,
Симеон Димитров, Силва Хачарян, Боян Ангелов и Йордан Евтимов. Те определиха първоначално 10 книги, а след това и петимата финалисти. Димитър Христов с песни Тъги и нездравици, Роза Боянова Обратна гравитация, Румен Денев Вокално стихосложение, Румен Леонидов Покаяние Господне и Цвета Делчева Отворени възможности. Има и две съпътстващи събития, които са отложени за по-късна дата. Конкурсът за рецитация и за илюстрация по стихове на Христов Отев. Рожденият ден по време на социална изолация не е задължително да е тъжен. Това доказаха семейството и приятелите на нашата колежка от канал 0 Красимира Сотирова. Повече от 20 нейни близки организираха истински виртуален празник, който неочаквано я разплака на връх рождения ден. Видеото е монтирано от нейната голяма дъщеря Малена, която дава старт на виртуалния купон заедно с малката дъщеря Ивайла, след което се включва и цялото семейство и всички любими приятели. Във времена на изолация и криза, когато бързо губим кураж, какъв по-хубав подарък може да получи всеки от нас от любовта на хората, които обича най-много. Обичаме те! Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден, любима моя! Всички много те обичаме! Честит рожден ден, драга! Обичаме те! Здравей! Здравей, Краси! Честит рожден ден! Съжалявам, че не мога лично да ти честитя рождения ден, но положението е такова. Рожден ден, да си жива и здрава, както ти, така и цялото ти семейство. Приятел безценен е, страхотен човек. Уважаема Красимира Сотирова, честит рожден ден, желая ви много здраве, много щастие, много любов, много внуци. Така се разделяме, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.